Добре. Ето. Исках на Стич, като този Стич, и като шанките ми много други неща на Стич. Даже съм я рисувала Стич. И имам и по-хубава рисунка, но не знам къде ми. И исках на Стич пижамката да облича, ама тя се пере. Имам и на Мики Маус, тя бебешка, същата като е тая. И тя е на Стич. Така че се обличам тая. Ето. Я. Ето тук ще ви остава хора, само да се облека и после ще ви покажа да се облека. Така. Ще стои малко. Така. Нека ще го пра. Юпи. Така ще седи, докато аз се облича. Ще ви покажа на мама и тата спалнята. Да, аз съм Гергана Елена Варанчева. Ако искате да ми знаете името, ето вече ми го знаете. Аз съм Герган Чура Елена Варанчева. Тоест, Гергана Елена Варанчева. Първо ще дойдете с... Да, ще ме погледнете. Нека да пуснем пресмукачка, че малко някой е нацапал моята стая. Тате тук не си оправил леглото, но както и да. Ето ме и мен. Да, снимам с таблета, защото телефона ми няма батерия. Добре. Взимаме пресмукачката. Не ги гледайте на тате хапчетата и букците и работите. Да, ако видяхте миньон, че съм си залепила и други стикери на таблет, да. Ето, чистим. Чистим. Тук, вижте ми килима, какво е станал. Е време да чисти. Маля, то не се трие. Ще ме... Сега какво да правим? Бързо! Ето ми е и косметичката. Оставяме я. Ако ме питате тук какво е, тук е тераса. Ще вземем кабелите буквално. Ето ме Добре. Нека да угасим лампата. Малко ще ви тъмно, докато отида в моята стая. И буквално, да, трябва да си хвърли дръхите пераните. И сега ще направим един пранк. Мама отиде да разходи кучето. Имаме едно ловджийско куче, което хапе. И отиде да го разходи. И аз винаги правя пранкове, като никой няма вкъщи. Винаги ето ме и банята. Винаги... Че съм увеличила. Винаги буквално... Как да ви го обясня? Се правя пранк. И вие го правете, като нема родите. Значи, събличам се веднага, пускам ги в пералнята дрехите, обличам се и тук е сухо сено и мама си... Сено не съм се мила, нали? Сега тук ще ви остава. Виждате ли ме? Да, виждате ме, май. И взимам вода и прас. Долен екип. Или по-лесно с туалетна хартия. Аз имам мека и снежна права. Така. Сте го налали. Чакайте, че лее. Ето. И сега го сипваме. Така. Даже и още ще сипам. Айде, готова ни е банята. Само се изтрия. Добре, продължаваме. Сега буквално. Ето ми го и телефон, който
въобще не материя. И ако гледат децата от моя клас, съм им казала, че имам куфър с всичко. Ето го и него. Добре. Добре, няма какво да ви показвам тук. Сега в хол има много да ви показвам. Елха. Риби инциски. Барбарон. Колона смирклюфон. Фомрастунки. Чао, хора, се видим на други канали.